Здравейте, минаци, тук е Crazy AR и време за новото Fortnite видео. Днес ще поговорим за новите ликове, защото новия патч дропна и с това нови ликове. Ето набързо превю какви са новите скинове, но има много имотс, ранички, кирки, глайдери. Абе, с малко ще ги видите. Това беше едно кратко превю, ето ги види малко по-така детайлно. Първият скин се казва Bullseye, Uncommon е. Не е нищо особено, вярвам, че все някой ще го вземе, но мен лично съм пас. Следващия скин се казва Scorch. Веднага сещам за тип Witch Doctor, не знам как е на български думата. И още повече сещам за Assassin's Creed 2, за тези, които си играли, ще разберат. Както виждате, Epic. Не е мъж, готин е. Но мен повече ме кефи мъжката версия. Ето и мъжката версия, каза Plague, той също е епик. Интересни детайли. Определено, ако имам излишните пари, бих си го взел на по-скоро някои другите скинове, които сега ще видите. Ето този, например, каза се Джак Гордън. Толкова изчанчен тип дърбъргера, пардон, биф шеф, или как се казваше, но аз си го викам дърбъргера, аз си го имам и затова ми най-вероятно би си взел този, просто вижте колко е изчанчен и вярвам, че не много хора ще си го купуват и аз ще се откроявам. И това е последния ликнат скин, казва се Hollowhead, също е епик и веднага сещам за Raven, само че с тиква за глава. Не мож. Ако имам излишните пари, би си го взял със сигурност, но тиквата в костюм по-ме кефи. Сега ще покажа превю на новите имот. Първият е Electro Swing. Втория се казва Sprinkler. Имаме Behold, който е Uncommon. И имаме Headbanger, който е Rare, както първите два, които показах в началото. Ето и две кирки и как звучат. Първата се казва Carver и втората се казва Herald's Wand. Това бяха ликовете, които успях да намеря в интернет. Надявам се ви хареса това видео, оставете лайк, коментирайте какво вашето мнение за тези скинове, кои бихте си взели естествено и споделете с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа с ликове и много други. От мен Crazy AR. До следващия път, чао! We'll be right back.